Ела с мен, за да ти покажа рутина от продукти за обемна коса. Без вафли и топиране. Просто продукти, които сработиха за мен и тънката ми без обем коса. Започвам с измиване на косата с шампуан за обем от L'Oreal. Той е подходящ за тънък и фин косъм, но пък е дълбоко почистващ и пасва идеално на коса, склонна към омазняване. Това е спрей за обем в корена на Moroccan Oil, който повдига косъма, но няма текстурата на пяна или лак и не утежнява косата. Единственото, което оставя, е дълготраен аромат. Започвам да суша косата, като я обръщам наобратно и продължавам, докато почти изсъхне. И сега, ако си мислиш, че четката няма значение, грешиш. Тази четка ми помага да разпределя топлината равномерно, а и много по-лесно разделям кичурите с помощта на този удобен накрайник. И това е. 15 на минути са ми нужни, косата е обемна, гладка и най-важното е, че не стои на клечки. Взех, че постигнах резултат почти като в салон. Благодарение на любезното съдействие на Angel Cosmetics. Ако и ти имаш въпроси за грижата за твоята коса, дали е тънка, къдрава, боядисана или просто търсиш правилния продукт за себе си, задай въпросите си в коментарите, на лично съобщение, а защо не и директно в магазина в град Пловдив.